Проба, проба, проба. Слушайте внимателно. От днес чудесата са забранени. Обявява се, че никога не е имало чудеса. Я, патаси! Обявява се, че никога не са съществували вещици и вълшебници, че никога не са съществували елфи и тролове, никога не са съществували феи и дракони, никога не са съществували... Това какво е? Няма ли да се научите да пишете четливо? Никога не са съществували орки и пъпеши. Пъпеши ли? Що за глупост? Идиоти! Пишете четливо. Никога не са съществували говорещи жаби. Кой написа това? Кой? Кой каза, че няма говорещи жаби? Аз какво съм? Блатина Кискова! Ма какви ги е надробила тази журналистка? Обявява се, че никога не са съществували вещери и еднорози. Никога не са съществували каменни старици и каменояди, русалки, самодиви, вампири, зомбита, дриади, ориади. Никога не са съществували никаква палава гора, в която са се случвали всевъзможни чудеса. Ако някой се познае като изброените по-горе персонажи, незабавно да се предаде в контролните пунктове на приятелите ни от планетата на марангузите. Разположени са до всеки каменен мост в наричаната доскоро палава, но никога не съществувала гора. Всеки, който бъде засечен по-късно по пътеките й, ще бъде арестуван и пратен в изгнание на планетата на моржовините, а там е много, много студено.